на предел, махала реплики много, оригинала един Саши, принцесата. Вали гърми на Саши, куклата Барби на Благоевград се и върви. Чавален, ромален, путрен тумаре, Хана душман. А Кая Гилия вела за Саши принцесата от Благоевград. Хайде Саши Сареман ген саратуте, ама нашти оригинала един реплики, многото си Янко Благоевград, ки предел махала и Клеопатра. Ресентут е душмания, само шайдикен тут. Паф, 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 Пекерен е душмания. Вали гърми на Саши, куклата Барби на Благоевград се и върви. Чавален, ромален, путрен тумаре, Хана душман. А